Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за решението на Япония да изхвърли водите от реакторите на централата Фукушима в Тихия океан. Какви ще са последствията, ще разберете от разговора ни с ядрения физик професор Георги Касчийски. Това след малко. Новите случаи на заразени с COVID-19 по света през изминалата седмица са 4 милиона и половина, т.е. 11% повече в сравнение с предходната седмица. Данните са на Световната здравна организация. Нови ограничителни мерки влизат в съседна Турция от днес за две седмици напред. Комендантският час се удължава, като в делничните дни гражданите нямат право да излизат извън домовете си в интервала между 19 часа до 5 часа сутринта. Чуждестранните туристи обаче са освободени от това ограничение. Сега вижте и другите водещи теми, събрани от Емилия Запартова. Израел започва ограничен прием на вакцинирани туристи през месец май на фона на имунизационната си кампания, която рязко свали броя на инфекциите. Страната затвори границите си през март 2020. Икономиката ѝ се сви с 2,5%, а безработицата стана 10%. Особено пострада туристическият сектор. Надеждите са, че новият прилив на туристи ще съживи икономиката. Всички чужди посетители ще трябва да представят негативен PCR тест преди да се качат на самолета за Израел, както и серологичен тест за доказване на вакцинация. Началото на сезона е обявено за 23 май. Първата доставка на ваксината на Джонсън и Джонсън в Италия пристигна на военно летище. Американските власти вече спряха временно употребата на препарата заради случаи на кръвни съсирици след вакциниране. Всички те са на жени до 50 годишна възраст. Джонсън и Джонсън започна да доставя ваксината в Европейския съюз тази седмица, но има дебат дали тя трябва да се прилага след американските случаи. Италианските власти може да обсъдят използването на препарата само за хора над 60 години. Междувременно италианският министър на здравеопазването Роберто Сперанца заяви, че ваксината е важна за борбата срещу коронавируса. С първата пратка са доставени 184 000 дози. Трета нощ на протести и размирици в Минеаполис след поредното убийство на чернокож от полицай. Поводът този път стана смъртта на 20-годишен младеж, застрелян по време на пътна проверка. Оказа се, че служителката на реда, която го простреляла фатално, е искала да използва своята електрошокова палка. Ръководството на полицията в Минеаполис подаде оставка след инцидента. Развитие и по друг знаков случай – убийството на Джордж Флойд по време на арест. В хода на делото един от експертите, разпитани от съда, заяви, че полицай Дерек Шовин, който задуши Флойд по време на задържането, е действал според закона. Тази новина предизвика възмущение сред американското общество. Висши американски официални лица пристигнаха в Тайван с необозначен частен самолет, за да изразят подкрепата на президента Джо Байден към Тайпе и демокрацията. Това посещение стана на фона на засилена китайска военна дейност, включително от изтребители и бомбардировачи, които нахлуват във въздушното пространство на страната. Пекин твърди, че провеждането на действителни бойни учения от Организацията на Народната освободителна армия в Тайванския проток е необходимо действие за справяне с текущата ситуация на сигурност там и за защита на националния суверенитет. Според официален китайски говорител, това е отговор на намесата на външните сили и провокациите от страна на независимите тайвански сили. Съединените щати, както повечето страни, официално признават само китайското правителство, а не тайванското, но това не им пречи да са най-силният международен защитник на Тайпе и наблюдават нарастващото напрежение с нарастваща тревога. Емисарите на Байден ще имат среща с тайванския президент Цай Инквен, което хвърля допълнителна сянка върху американско-китайските отношения. Американските военни части ще останат в Афганистан няколко месеца повече, отколкото администрацията на Доналд Тръмп беше договорила с талибаните. Очаква се вместо на 1 май стеглянето да стане на 11 септември. Знакова дата, която тази година бележи 20 години от атентата срещу колите близнаци в Нью-Йорк. Очаква се президентът Байден да обяви решението си по-късно днес. Вижте повече от Джанан Дорал. Моята администрация категорично подкрепя дипломатическите усилия за слагане край на тази 20-годишна война. Оставаме отдадени на каузата си да не допуснем Афганистан да се превърне някога отново в база за терористични атаки срещу Съединените щати и нашите партньори.
Така през февруари Джо Байден коментира темата за изтеглянето на американските военни части от Афганистан. Предишната администрация беше постигнала споразумение с талибаните на 1 май контингентът от 2500 души да бъде изтеглен. През изминалите седмици обаче Байден няколко пъти намекна, че срокът за напускането на американските военни ще бъде удължен. Очаква се това да стане на знаковата за Съединените щати дата 11 септември. Но окончателното решение ще обяви президента Байден по-късно днес. Президентът е последователен в своята позиция, че военният подход не е решение за афганистанския въпрос. Нашето присъствие там продължава прекалено дълго. Той вярва, че единственият правилен подход е договарянето на мир. Както знаете, преговорите с талибаните се подновяват тази седмица. От Белия дом подчертава, че всички действия на Вашингтон са координирани с съюзниците от НАТО. На този фон в Брюксел държавният секретар на САЩ Антони Блинкен и министърът на отбраната Лойд Остин ще разговарят днес с генералния секретар на Алианса Йенс Столтенберг. Акценти ще бъдат Афганистан и ситуацията в Украина. Междувременно, бившият военен министър Майк Еспър посъветва администрацията на Байден да разположи повече военни части край Черно море в България и Румъния с цел евентуално противодействие на потенциална агресия от страна на Русия. Японското правителство официално обяви, че ще започне да изхвърля водите от реакторите на пострадалото разрушително земетресение преди 10 години атомна централа Фукушима 1 в Тихия океан. Подготовката на този процес ще отнеме около 2 години. Стоманените резервуари се съхраняват повече от 1 000 000 тонна вода, пречистена от радиоактивни вещества. Има ли основания за притеснение от международната общност? Започваме разговор с професор Георги Кащиев. Здравейте, професор Кащиев. Последните дни в международната преса много се дебатира този въпрос. Каква вода точно ще се излее в Тихия океан, да кажем? Това е вода, която постоянно се генерира в повредените реактори на Фукушима, първите три реактора. Значи, по принцип, там знаете, че активните зони на тези реактори се стопиха и тази стопилка, която е нещо като лава, защото температурата е около 3000 градуса, тя проби корпусите на реакторите, надолу всичко беше разтопено и е застинала някъде отдолу, предполага се, може би около метър е прояла от бетонния фундамент. Сега, тъй като там пространството е много малко, много ограничено, очевидно няма добро охлаждане, затова още от самото начало се налага там да се впръсква вода. Част от тази вода отива някъде, част от нея влиза в контакт с тия маси, съответно тя се замърсява изключително много с радиоактивни вещества и се събира в най-низките части на зданията. Първо на реакторно здание, след това и на турбинна зала. И тъй като те все пак не могат да се припълват, отиват в океана, последна сметка. Започнаха още от самото начало да я събират в едни резервари, всичко, което успяха да съберат наоколо. Много от тях протекоха, други имаха аварии, смесване на потоците нататък. Последна сметка замениха ги с едни огромни 1000 кубикови резервари, много надежни. Направиха такава система за очистване на водата и започнаха периодично да прочистват тези резервари. Сега, прочистват ги от всички възможни радиоактивни изотопи, които са в тях, с изключение едно, това е на тритие. Да. Какво представлява тритие? Това отбелязва всички този въпросен тритий. Какво представлява той и колко е опасен всъщност този остатък от радиоактивни материали, който очевидно ще бъде в водите? Известно е, че всеки химичен елемент има по няколко изотопа. Най-лекия водорода има три възможни изотопа. Лекия водород обикновения, диотерия и трития. Сега как се получава трития? Малка част се получава, когато космическите лъчи взаимодействат с горните слоеви на атмосферата и това определя една така концентрация в водата, която е примерно от порядъка на половин бекерел на литър. Бекерел какво означава? Това е един разпад за секунда. Всяка секунда едно радиоактивно ядро се разпада, излъчвайки порция енергия, вид на зарядена частица или гама квант. Така, втория източник, това са ядрените опити, главно с термоядрени оръжия, проведени в миналия век.
И те допринасят до това, че концентрацията му се увеличава във водите вече няколко пъти. Следващия източник на трити, това са ядрените реактори, така водоводните реактори, най-вече реакторите с тежка вода, което има в Канада, има в Румъния, да кажем, близки Индия и така нататък. Сега, какво се знае за трития? Значи, знае се, че той излъчва бета-частици с ниска енергия. А ако той е извън вас, тези частици не могат дори да пробият кожата и даже най-повърхностния мътъв слой на кожата. Друго е обаче въпроса, ако той е вътре в вашето тяло, погълнат с вода, да кажем, нали, или... Да, Гринпис предупреждава, че радиоактивни материали могат да пристигнат до човека чрез хранителната верига. Това така, ли да имате предвид? Значи, по принцип, вижте, трития най-вече се свързва с OH и кислород, образувайки молекула на вода, както обикновения водород. Тя се нарича тритиева вода. Свързва се с различни така съединения, OH групи. Да припомня, нали, че известната форма на това, което опитва и в бира, вино, алкохолни напитки, C2H5OH. Тоест, може нещо, да се към появи което сме свикнали, и в напитките, разбира се. Но има сведения, че той се свързва и в така био растенията, т.е. влиза в структурата на водорасли, на растения. Оттам, разбира се, може да се принесе в риби, малки риби, по-големи риби, да стигне до човека, разбира се. Сега, доколко е опасен, има голямо така разхождение в тези възприятия. И това се демонстрира от нормите, които са въведени в различни страни, за концентрацията му в питейната вода. Да. Например... Добре, извинявайте, че ще ви прекъсна, но има ли до сега някаква подобна практика, подобен случай, нещо, с което бихме могли да премерим, да знаем вече при подобни действия как се... това как е въздействало върху околната среда, върху хората? За съжаление, за океана почти няма никакви изследвания. Какво е действието на изхвърлените радиоактивни материали, било при ядрените тестове, било при такива аварии. И там нещата са много, много неясни. Сега предполага се, че огромният, безкрайно огромният обем на океана, значи всичко, което хвърлим в него, значи като се разтвори, неговата концентрация ще е пренебрежимо малка. И рискът, казват, нали, защитниците на тази теза, ще бъде много нисък. Сега, дали е така, Много е дискусионно, защото последна сметка никой не знае точно как ще стане. Да, защото след аварията, ние показвахме и архивни кадри по време на нашия разговор, но след аварията дълго време от района на Фукушима много имаше трудности за продаване на рибните продукти от този район. Сега отново възниква същия въпрос. Наговорим за водораслите също, които са традиционно свързани с японската култура. Така, от край време там главни противници на този начин да се справят с положението са рибарските кооперативи, които са в този район. И сега, значи, последна сметка, японското правителство обяснява от няколко години, че да, те са направили там възможно най-големия обем от такива резервари, повече няма место, не могат да купят место от съседните общини. Защо ни построиха няколко от огромните си супертанкери, които са по 300, 400, 500 хиляди кубически метра, за да поемат тая вода? Не, и това не можело. И по сметка казват, нали, вижте, какво нищо друго не може да направим, освен да я изхвърлим във водата. Как ще изхвърлим във водата? Сега имате предвид, че те и до сега изхвърлят много такава вода. Значи, по принцип, в централата още от самото начало нахуваха огромни количества вода, тъй като тя е разположена на брега на морето, навътре са планини, оттам се стичат подземни реки, които също постъпват в разрушените здания, също се замърсяват. И те, за да се справят с това, направиха една система от кладенци пред централата, между централата и планините и около централата.
И постигнаха споразумение с рибарите тази вода след пречистване, тя е сравнително ниско радиоактивна, да бъде изхвърлена с предел на активност на трития 1500 бекерела на литър. Сега говорят, че тази вода, която е събрана, тя вече е над 1 200 000 тона, ще бъде допълнително пречистена. Един от проблемите е, че всъщност не се знае точно отделните резервоари какво съдържат. Какви параметри? Значи, подозира се, че в някои от тях най-старите има утайки от радиоактивни материали под дъното и прочее. Затова те казват, ние ще пречистим още и ще изхвърляме с активност вече 60 000 бекерела на литър, т.е. 40 пъти повече от досега. И казват, независимо от това, няма да има никакъв риск. Да. Тя... Малко време ни остава още. Южна Корея изказа притеснения от това, което е случва. Китай също. Международната агенция за атомна енергетика ще следи ли този процес? Вижте сега. Как изобщо, може ли да се окаже натиск върху Япония, ако се смята, че това не е окей? Енергия, общо взето, тя никой не се противопоставя на неща, които могат да затруднят развитието на ядрената енергия и енергетика, съответно, и тя общо взето одобри тази дейност. Сега, от друга страна, пък от ООН, от нейната служба за правата на човека, миналата година имаше мисии там, които пък излязоха с позиция, че това е в ущърб на правата на всички хора по планетата Земя. И това е едно недопустимо егоистично така действие от страна на японското правителство. Общо взето, няма право да се разпорежда със световния океан, да изхвърля каквото му дойде на ума там, защото, видите ли, няма друга възможност. Благодаря ви. Това ще е един дълъг процес, който ние ще следим и с ваша помощ. Благодаря ви. Добре, и аз. Британската кралица Елизабет II изпълни първия си ангажимент след смъртта на съпруга и принц Филип. Кралицата участва в събитие по повод оттеглянето на лорд Шамбърлена Уилям Пип. Той служи в продължение на 14 години, но на 1 април подаде оставка. Отговорният пост сега се поема от бивши ръководител на контраразузнаването MI5 Андрю Паркър. Медиите на острова приветстваха силата на духа, демонстрирано от Елизабет II. Според тях фактът, че толкова скоро се завръща към задълженията си, въпреки преживяната загуба, е поредно доказателство за отговорността и към короната. БНТ ще предава на живо поклонението пред херцога на Единбург тази събота. Началото на извънредното студио с богуване с принц Филип е в 16:30. Водещ е Даниел Михайлов. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни утре. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане!